Добро утро, гледате Healthy Morning. Аз съм Неда, до мен е Иво. Здравейте и от мен. Днес наш гост е доктор Иван Маджаров, който е председател на Българския лекарски съюз от 2018 година. Той е получил медицинското си образование в Медицинския университет в Пловдив. Има специалност уши, нос, гърло и магистратура по здравен менеджмент. Здравейте, доктор Маджаров. Здравейте. Здравейте, доктор Маджаров, и добре дошли в нашето студио. Добре заварил. Радвам се за поканата. Благодаря за поканата. Благодарим и ние. Първи въпрос към вас е: подкрепяте ли мерките, които се взимат? Тъжно ми е, тежко ми е да го кажа, но нямаме друг шанс. Подкрепяме ги, защото аз лично ги подкрепям, Българския лекарски съюз, защото силите на колегите, които работят в системата на здравеопазване в България, са на предела и трябва да се опитаме да дадем глътка въздух, да малко да удължим и да отсрочим тази заболеваемост и не само това, да се опитаме да прекъснем връзката между вируса и неговия гостоприемник човек. Въпреки мнението на доста ваши колеги, че те няма да ограничат разпространението на заразата, вие сте за по-строги мерки. Ами аз не знам дали това е така. Доста колеги се опитват да водят научна дискусия през социалните мрежи. Имал съм възможност и друг път да го кажа. Тези спорове са за тесните научни среди. Когато се съберем на симпозиум, на конгрес, тогава ще отчетем, разбира се, статистически и с методите на науката, кое е било вярно и кое не. Опита на колеги, които имат титлата лекар, да дискутират през медии, за мен носи само разделение сред обществото и не постига нищо друго, освен че те слушат собствените си гласове и се радват на лайкове, защото доказано е, че в една такава среда голяма част от обществото, поради това, че изпитва вътрешен подсъзнателен страх от неизвестното, реагира парадоксално и е готов да приеме, един такъв човек е готов да приеме всичко, което му доказва тезата, че няма такова нещо. Тоест, представяме се, че не залива вълна, но ние или горим, но в същото време се представяме, че няма пожар. Това е парадоксална психологическа реакция в такава ситуация и тя е доказана, известна на науката отдавна и е опит на човека да се справи с кризисната ситуация по този начин. И когато среща намира такива доводи и сред компетентни хора, които имат титлата лекар, в крайна сметка, пред името си, им дава основание да бъдат още по-уверени в тази своя теория на отричане на действителността. Аз обаче ще кажа, че познавам вече много такива хора, които в момента, в който се докоснаха до действителността, било през свой близък или самите те, се върнаха към реалността и съвсем по друг начин разсъждават. Не ви ли се струва, че мненията са крайни и са на двата полюса? Като че ли, да, според едни експерти, част от които имунолози, няма как да се ограничи заразата с въвеждане на толкова рестриктивни мерки, защото трябва по-голямата част от нас да прекараме вируса и чак тогава може да затихне. Според други пък, мерките са закъснели. Първата част на въпроса е абсолютно точна. Теоретично, ако трябва да си го представим на теория, е възможно да успее такава мярка само ако блокираме напълно на 100% практически всичко. Тоест самолети, автобуси, всеки в дома си затворен, заключен и никъде не излиза. Това е на теория. На практика няма как да се случи. Което означава, че дори и да оставиш един малък прозорец, няма да елиминираш вируса от популацията, защото той все ще намери някой гостоприемник, където да изчака добрите времена, отново да стане така, да има големи струпвания на хора. Но втората част на въпроса ми се иска да кажа, че има смисъл да се прави, за да отсрочим малко натиск. Тоест, ние няма да унищожим вируса, няма да направим така, че той да се изгуби, но ще направим така, че да се разболяват по-малко хора за единица време, за да има възможност системата да ги поема. Това е смисъл на тези мерки. Съгласен съм и с двете страни. А вашите наблюдения към момента, спазват ли се мерките от българите? Достатъчно дисциплинирани ли могат да бъдат? Не се спазват. Истината е, че
Точно такова разделение, което виждаме в анкетите, които се правят за или против вируса, точно толкова има и точно толкова са тези хора, които спазват и които не спазват. Това е ясно. Дали обаче ще има негодование срещу тези по-строги мерки? Защото, казвате, проучвания, социологията сочи, последното проучване на Тренд, всъщност едно от последните, че около половината българи, които са участвали в допитването, смятат, че мерките са абсолютно достатъчни и няма нужда от по-рестриктивни от това. Да, достатъчни са, ако се спазват. Само, че не се спазват и тук вече държавата трябва да се намеси, защото след като общественото съзнание не може да бъде на висота, има държави, в които е на съвсем друго ниво общественото съзнание. След като не може, отговорността е на държавата. Иначе става безотговорност на държавата, която се крие зад колективните страхове на цялото общество. Няма как да стане. Взимаш страна, за това си избран, за това управляваш, ще понесеш и негативи, ясно е. Само неспазването на мерките ли според вас е така едно от основните неща за увеличаването на броя на заразените? Или просто вируса не може да бъде спрян? Късно решихме и да... Вижте, трябва да се дадем сметка, че не сме изолиран остров. Цяла Европа протича по един и същи начин. Вируса се разпространява и не може да бъде спрян. За мен има една обща характеристика между нас, цяла Европа и Щатите, изобщо западния свят и тези, които са, виждаме как се справят в Азия, Корея, Китай и така нататък, ние не можем да приложим такива мерки, каквито те прилагат. Ясно е поради това ценности, които изповядваме. Тоест, изповядваме такива ценности, които не ни дават възможност да въведем такива рестриктивни мерки, каквито въвеждат тези хора. Така че ще си живеем в името на свободата, тежестта на заболяването със сигурност. Като гледате статистиките, обаче какво сочат те? Защото пак експерти казват, че в страни като Швеция, например, където по време на първата вълна нищо не беше затворено, смъртността е по-ниска. Отколкото в други държави, като Великобритания, като Германия, където имаше много строги мерки още от самото начало. Странно е да... Аз пак казвам, по-добре да се ориентираме към да се опитаме да вникнем в народопсихологията на дадената държава, нейната територия, население и може би там ще намерим отговора на тези въпроси, защото виждаме, че и в момента в Швеция също има висока смъртност и висока заболеваемост. Има една основна характеристика за страна като Швеция. Населението е изключително солидарно. То е високо развито общество, сравнително рядко населена страна на фона на територията. И аз по-скоро там бих търсил причините за това, защото пак ще се върнем на мерките. Те имат смисъл, ако могат да се прилагат. Ако не могат, само са ли с хартия в заповедта на министър. А кога мислите, че тези мерки, по-строгите сега, ще имат ефект? След какъв период от време? По-рано от 15 дни не може да очакваме. Поне 2 седмици. Да, защото в момента ние се... не са въведени мерки, в момента се заразяват хора, стават явни след 3-4-5 дни. Тоест, това, което се случва днес, е с ефекта на пеперудата. Ще го видим след около седмица. А това, което ще се случва след петък, ще го видим чак след другата седмица. Да поговорим за тестовете. Не веднъж сте се застъпвали за активно използване на антигенните тестове. Mm-hmm. Ще има ли достатъчно широка употреба? На първо място тя ги нямаше. Те са постижение на науката в последните, на медицинската индустрия в последните месеци, може би от средата на лятото. Доказва се, и това е категорично доказано в опита в особено Съединените американски щати, че са достатъчно достоверни, за да се използват за бързо изолиране и установяване и идентифициране на групи с носители и заразени. И ние за това настояхме, те са много по-евтини. Има един голям проблем при тях, че те се правят бързо, бързо ще покажат кой е заразен и кой е болен, което съответно рязко ще вдигне бройката на заболелите в България. Ние няма да сме на първо място, ще бъдем на свръх първо. На всички ви е ясно, че в момента не са болни тези, т.е. не са носители тези, които са доказани с PCR, са много повече. Проблема е, че статистиката ще покаже, че се увеличават случаите. И какво от това? Важното е да,
да приложим мерки, с които да се справим, а не да се страхуваме от това, че ще покажем наяве нещо, което всички знаем, че вече е факт. Те не са ли обаче по-малко чувствителни антигенните тестове от PCR тестовете? И това не означава ли, че все пак резултата може да не е съвсем точен? Аз с това започнах. Данните, които имаме от световните статии и проучвания са, че когато има положителен резултат, можем на 100% да се доверим. Ако е отрицателен тест, бързи антигенен, имаме случаи в около 20% на фалшиво отрицателни. Това са данни. Разбира се, варират в зависимост от производителите. Говорим за добри производители, които произвеждат добри тестове. Казахте за цената, че са доста по-евтини от PCR тестовете. Като проценти? Ами, преди да започна да говоря толкова много за антигените, в България дори се внасяха на около 17-18 лева тест. Сега цената малко се дигна, защото стана ясно, че има търсене вече. При всички положения те ще продължат да поевтиняват, защото са продукт, който не изисква апаратура. Те са сами по себе си апаратче. Малка лентичка пластинка, пластмасова, на която се извършва изследването. Аз съм сигурен, че в следващите месеци все повече ще поевтиняват. В момента мисля, че стоеността им е около 20 лева. Има места, където изискват повече пари за това, но... Което е в пъти все пак по-евтино. Да, но е в пъти по-евтино, отколкото PCR теста, който тест изискваш тежка апаратура от към гледна точка на цената. Такива апарати, ако трябва да ви върна назад, в България имаше, сигурно ще излъжа, но на 3-4 места. В Националния център по заразни болести, в ВМА, в някои големи центрове, само там имаше, и вие знаете, че в началото само тези лаборатории тестваха за PCR. Такъв, и това не е случайно, защото те са много скъпи и няма как да бъдат рентабилни, ако нямахме тази епидемия, при която се налага много хора да бъдат тествани. Достъпни ли са обаче? Има ли достатъчно по аптеките, освен достъпни като цена? Антигенните? Има ли достатъчно антигенни тестове? Антигенните не можете да си ги правите сами, няма смисъл да ги търсите в аптеките. В аптеките продават тези, които са за антитела. Бързите. Бързите за антитела, да. Които не доказват носителство на вируса, доказват преболедувал човек, т.е. човек, който се е срещнал с вируса и вече има антитела към него. Това не е лошо, защото в крайна сметка носи някакво успокоение. Всеки може да си го направи вкъщи, босва си пръстчето, има описание как се прави. Относно PCR тестовете и по отношение на тях имаше такива спекулации, че голяма част не са съвсем точни, че един човек има два отрицателни тести, чак тогава има положителен. Mm-hmm. На тях няма никой лабораторен метод, който да дава 100% на сигурност, защото има много процеси, които влияят върху крайния резултат. Като започнем от взимането на случая с PCR, от взимането на пробата, съхранението и след това правилното работа на оператора с машината. Така че за мен големия процент на отрицателни PCR при явно болен човек се дължи на първо място, защото не е взет добре теста, достатъчно добре с четицата и на второ място, че има вероятност вируса вече да не е в достатъчно количество в носоглътката, е долу в дробовете. Това, вижте, в науката медицина има един постулат. При поставянето на диагноза, освен индивидуалния разпит и преглед на пациента, винаги се взима предвид, когато се касае за инфекциозно заболяване и наличието на епидемична обстановка. Тоест, ако ние сме в разгара на епидемична обстановка, първото, за което трябва да мислим, ако имаме пациент с такива симптоми, че той най-вероятно, дори да излиза отрицателен тест, е с COVID положителен. Аз затова се очудвам на случаите, в които вероятно това се дължи и на недобро управленско решение да бъде обяснено на болниците или да бъде разписано в някаква заповед, но не може в условия на епидемия, ако имаш човек с симптоми на висока температура, пневмония и ниска сатурация, защото и това виждахме по телевизиите, и ти да му кажеш, че не го приемаш болница, защото има отрицателен PCR. 99% е сигурно, че това е COVID болен в момента. Все едно е да имаме епидемия, слава Богу, че вече няма такива тежки епидемии. Да имаме чума и ти да виждаш пред себе си човек, който има всички симптоми на чумата, ама теста му е отрицателен, да кажеш, не, най-вероятно не ти е това.
Е, да, обаче, нали виждате какво се случва? Няма места в болниците, има и трагични случаи, за съжаление. Да, няма къде да бъдат настанени. Той е в другите държави. Така ясно е, че няма места, когато изведнъж се случи. То, лесно обяснимо, имаме 750 легла на 100 000 души. От тях 20% са COVID, т.е. 20% от 700 е по-малко от 200. Значи за 100 000 човека имаме 100 легла. Те в момента се разболяват масово хората. Няма как тези 100 легла да покрият. Ясно е, че ще има хора, които няма да могат да бъдат приети. Ние затова предупреждавахме от пролетта. Не бива да се... И затова са и мерките, за да не се стига до това, такива трагични моменти, в които болен човек няма по-тежко от това да чуеш, че не можеш да разчиташ на Бога, на медицината, защото нашето съвременно общество е свикнало с това, че ние живеем със съзнанието за това, че каквото и да случи, ще получим помощ. Дали ще бъде адекватна, дали ще успеем да ни излекуват, е друг въпрос. Но помощта, здравната е нещо като постулат и това е голяма трагедия. Да си болен и да се... Има много приятели, които сега ми питат, аз ги успокоявам спокойно. Щом нямаш сатурация ниска, щом не се задушаваш, няма страшно. Абе, аз вика, не се страхувам. Страхувам се, ако се наложи, къде ще отида, защото чувам, че няма места. А вярно ли е това, че в болниците има и много леки случаи? Знаете, и доцент Мангъров каза, че много хора без толкова сериозни симптоми са настанявани в болниците и това е причината пък други с много по-тежки да не могат да намерят място. Аз препоръчах в едно студио на доцент Мангъров, той незабавно да изпише всички леки случаи от неговото отделение, на което са наш шеф. Не съм чул колко е изписал, дано да се е справил с този проблем поне в неговата клиника. Факт е обаче, че пациентите, които се приемат в болници, просто в момента са... Факт е, че вируса между 5-я и 10-я ден рязко променя организма на някои хора. Днес са добре и на другия ден са вече зле. И са зле, защото са тежко увредени съдовете и микросъдовете на организма и практически става така, че ти му даваш кислород, а той не може да бъде усвоен от белите дробове. В този смисъл препоръчвам да не се да не се упражняват върху този въпрос кой е лек и кой е тежък, защото имаме много случаи на леки, които изведнъж станаха тежки само за часове. Никой не иска да лежи в болница, ако не е болен. Няма как да го накараме на сила. И повечето, които влизат в болници, се докарват с коли на бърза помощ. Има много по-малко случаи, които идват със собствен транспорт и молят за хоспитализация. Ще продължим разговора с доктор Маджаров, председател на Българския лекарски съюз, след кратко прекъсване за реклама. Наш гост е доктор Иван Маджаров, председател на Българския лекарски съюз. Продължаваме разговора с него. Доктор Маджаров, направление за PCR тест в момента може да се издава електронно от личните лекари при два симптома на COVID. Въпросът е, възможно ли е да започне издаване на твърде много тестове или да има субективна оценка на лекарите? Ще има много тестове за PCR тестове за COVID, със сигурност, защото сме в разгара на епидемията и сега пред кабинетите на личните лекари почти всички пациенти са с симптоми на COVID. Други пациенти няма, защото хронично болните получават лекарствата си директно в аптеката вече, без да посещават лекаря. Реално погледнато се очаква да има такова финансово натоварване на касата, но това не е причина ние да лишим българските граждани от тази възможност да бъдат диагностицирани, защото това е начин и да се справим с ситуацията. Бързо изолиране на хората, които са болни. Има ли нужда от увеличаване на клиничната пътека за COVID-19? Здравопазването винаги е недофинансирано. За даден пациент може би понякога са нужни многократно повече от 1200 лева. За друг пациент може и да са достатъчни. Аз смятам, че на сегашния етап постигната цена все пак позволява на болниците да работят в един малко по-добър комфорт от преди, защото е двойно по-голяма. И тежките болни, трябва да подчертая, тежко болните на интензивно лечение получават финансиране ежедневно, а не 1200 лева за целия престой. Там се плаща процедура за интензивно лечение, която е ежедневна. И още нещо много важно за направленията. Те се издават при два симптома по електронен път. Mm-hmm.
Тоест, не е необходимо хората, които имат притеснение, че имат COVID, да се редят на опашка. Как точно е механизма? И достатъчно добре ли работи в момента? Механизма е такъв. Ние имаме два варианта. Единият вариант, вие се обаждате на личния лекар и казвате, имам такива и такива симптоми. И той преценява, че вероятно се касае за COVID. Влиза в своята програма, намира вашето име, защото вие сте негов пациент, в листата и на ваше име назначава направление. Издава направление. Вие отивате в най-близката до вас лаборатория, която е в заповедта на министъра и може да прави PCR изследвания. Колегите там отварят своя компютър и виждат, че на вашето име има издадено направление и ви го прави. Това е първият вариант. Вторият вариант е, в който въпреки препоръките да не посещавате кабинета на личния лекар, сте в кабинета на личния лекар, процедурата е абсолютно същата. Отново той ще ви издаде нещо, което няма да бъде на хартия, ще бъде в облака и лабораторията ще може да го види, защото нейният софтуер също се свързва с облака. По отношение на така наречените чисти болници, Царица Йоана и СУЛ е чистата болница в София. Вие смятате ли, че трябва да бъде само една? И всъщност, от кога може да се случи това? Защото и в репортаж видяхме, че все още има доста COVID болни. Това е желание на ръководството на Министерството на здравеопазването, все пак да осигури място, в което гражданите, които страдат от други заболявания, ще получат някаква помощ. Но аз лично съм скептичен, защото станахме свидетели на това как пациенти постъпват с едно заболяване, с друга диагноза. В хода на лечението издигат температура, тествани се и се оказва, че са позитивни на COVID. Много ще бъде трудно да се удържи чистотата на болницата, ако смея да се изразя. Има ли голям процент на болни, които не са потърсили лекарска помощ заради страха? Сигурно си има. Времето и анализите след преминаване на вълната ще ни покажат, ще ни дадат точно данни, но сигурно си има хора, които приемайки за разлика от други, които отричат вируса, приемайки с по-голям страх и с по-голяма паника наличието на тази епидемия, изпитват страх да потърсят каквато и да е помощ извън дома си, не посещават нищо и никого, това ще донесе риск, разбира се, и за обостряне на хронични заболявания и до забавяне на диагностициране на нови заболявания. Със сигурност това ще се случи. Няма как да не ви попитаме как стоят нещата с лекарското съсловие в момента. Опасявате ли се от така наречения бърнаут синдром, защото лекарите са пренатоварени? Бърнаут синдрома беше характерен за българските лекари и не само за българските. Това е проблем на всички професии, които работят с хора, а за медицинските специалност особено. Но сега, в тези условия, категорично голяма част от лекарите и сестрите, много голяма, даже бих казал, че всички, които са на работа в момента, които не са в отпуска, няма такива, всички са на работа, ще стигнат до и стигат вече до бърнаут, защото натоварването, психическото натоварване не е само на работното място. То е и в дома, като се прибереш, продължаваш да мислиш за пациентите, обаждате се твои близки, питат те, ти си лекар в помощ на всички. В тази ситуация всеки, който е лекар, е търсен от всички свои познати и близки да помогне не само на работното място. Това натоварване е ежедневно, 24 часа, не само при общо практикуващите, при всички колеги. Аз съм сигурен, защото на мен ме се случва и знам, че като си говорим с колегите, всички споделят едно и също, че каквото и да се случи, почти във всяка минута, всеки ден имат обаждане от близки и познати и други и по-далечни, които питат, абе, това най-малкото се звънят сега и казват, къде да отида, в коя болница, защото имам такива и такива симптоми. Хиляди въпроси. Така че бърнаута със сигурност ще окаже много тежки последици, тежко влияние върху нашите колеги. Лошото е, че когато преминем, те са няколко степени на бърнаут, на това изпепеляване и влезем в трета степен, тогава стават промени, които са вече и на соматично-физическо ниво. Тоест водят до появата на заболявания, които са свързани с, не само с психиката и отключват, да речем, диабет, други хипертонии. Всичко може да се отключи заради това, че
дълго време организма не живее в стрес. Според доцент Мангъров, в болниците има много леки случаи. Това е една от причините за недостига на легла. Трябва ли да се хоспитализират всички, които се обърнат за помощ? За съжаление, този вирус се оказа, че е много коварен. С много голямо внимание трябва да подхождаме към думата лек. Никой в болница не влиза на сила. По-голямата част от пациентите се хоспитализират след като са превозени с автомобил на бърза помощ. Преценката е направена от лекар. По-малката част от тях са тези, които търсят собствен транспорт и без да са насочени от никой. И има случаи, в които не се приемат. Сега, не бих се съгласил с това, защото привидно лекият пациент със сигурност няма. Пациенти, които имат само загуба на мирис, да са в болници, никой няма да стои в болница с такъв симптом. Но предвидно леко протичащата пневмония с съвсем малко намаление на сатурацията, някъде близо до 90, а нормалното е над 95, не се усеща от пациента. И той се стои в дома, живее си и изведнъж рязко след няколко дни става много зле. Вие най-вероятно сте гледали, сте слушали, имаше много репортажи за такива, в които до вчера е било добре и днес е много зле, т.е. нямаме такъв плавен преход. Търси помощ и в следващите часове умира или преди да е прият, или след като е прият след един ден. Което показва, че тези така наречени леки случаи не са никак леки. За мен леки са тези, които не развиват симптоми или развиват съвсем леки симптоми. Това е ясно, че там няма проблем. Обаче, ако след седмия ден продължава да има температура и има кашлица, която макар да е такава една лекичко такова и се чувства отпаднал, този човек е рисков. Със сигурност е рисков и вероятността да тръгне надолу е много голяма. Колегите, които лекуват COVID в момента, имат един постулат. Докато не минат 10-12 ден, не можем да кажем нищо за този пациент, който има висока температура и който има пневмония, данни за пневмония. Не са препълнени болниците заради леки случаи, препълнени са, защото има голям брой заразени хора и колкото и да е малък процент на тези, които се осложняват, на фона на огромния брой заразени, тези, които са за болнично лечение, са много. А знаят ли лекарите със сигурност как да лекуват? Всъщност, може би това е въпроса, най-сериозният въпрос. Според Световната здравна организация, сега лекарството, което за пореден път беше панацея в един момент, ремдесивир, според техните последни данни пък се оказа, че не е срещу COVID или поне не е достатъчно ефективен. Тя Световната здравна организация през последната година се смени мнението многократно на 180 градуса. Аз имам лични наблюдения и също данни, които четем от световната литература за това какво установяват колегите в практиката. Истината е малко по-различна. Ремдесивир помага и то много, ако се приложи на време. В периода, в който е репликацията на вируса. Тогава, когато той се, в най-големи количества се отделя от клетките в нашия организъм. Тогава има смисъл. Ако, разбира се, се приеме по-късно в тежките стадии на заболяването, само 50% е ефективността му, защото тогава вече се борим с последствията от реакцията на нашия организъм, а не няма как дори да спрем вируса, той дори може и да го няма вече, но организма ни сам себе си унищожава с имунната си система. Така че аз гледам малко скептично на тези неща. Всичко, което са стигнали по клиничен път колегите по света в борбата с COVID, трябва да бъде в арсенала на нашата медицина и на нашето здравеопазване, защото няма друг начин. Ние сме част от западноевропейската общност и не можем да оставим нашите граждани да не ползват най-съвременните лечения, пък дори и с ежедневно променяне на данните, доколко са ефективни. Защото след това ще ни обвинят, защо точно в България решихте, че няма да прилагате ремдесивир.
след като има добри данни в останалите държави. Доктор Маджаров, има ли по 1000 лева, каквито бяха обещани, за всички лекари на първа линия? Сега, за всички лекари няма. Ясно е. Това беше казано за тези, които работят в отделенията, които лекуват COVID, и за тези, които работят в спешна медицинска помощ. По определена методика, това бяха едни пари по европейски проект. Ще има през следващата година за всички лекари и медицински сестри добавка върху основните и за санитари върху основните заплати. Това е факт. Вече е гласувано в бюджета на НЗОК. Всеки лекар ще получава върху основната си заплата още 600 лева ежемесечно, а всяка медицинска сестра 360 и всеки санитар 120. Това е гласувано за бюджета за следващата година. До края на годината, ноември и декември, общо практикуващите ще получат по 1000 лева и работещите в ДКЦ за разкриване на COVID зони ще получат по 30 000 лева на ДКЦ, за да може да осигури работата на такава COVID зона. Това вече е за сега. Вече е гласувано. Да. А според вас има ли нужда от увеличение на клиничната пътека за болните от COVID? Всъщност тези 1200 лева, които са в момента, стигат ли за всички, независимо колко тежък е случая? Сигурно за някои пациенти са достатъчни, за други пациенти, чието лечение продължава доста по-дълго, без да влизат в интензивен сектор, са недостатъчни. Ако влезеш в интензивен сектор, заплащането е ежедневно с клинична процедура. Трудно е да се каже, в медицината никога парите не достигат, със сигурност трябва повече, да бъде и по-висока цената, всичко е въпрос на възможности и на бюджет. За сега аз смятам, че е глътка въздух тази цена, защото пък предишната цена на тези пътеки, по които лекуваме сега COVID, беше около 600 лева. Ясно е, че здравната система е много натоварена. Какво е вашето мнение? Предстоят грипния сезон предстои и в тази връзка ще могат ли достатъчно добре да разпознават според вас медиците COVID от обикновения грип и това до още по-голямо натоварване ли ще доведе? Трудно ще бъде, със сигурност. Затова още от лятото настоявахме да се предвиди този механизъм за тестване, за PCR тестване от страна на общо практикуващите лекари. Надявам се бързите антигенни тестове и възможността, която вече имат общо практикуващите лекари да насочват за тестване, да ни позволи да отдиференцираме бързо тези случаи. Има една малка надежда, че наложените мерки, които макар и не толкова добре спазвани, ще ограничат и грипната епидемия по същия начин, както въздействат и върху COVID-епидемията. Вие имате ли надежда, че в близко бъдеще можем да разчитаме на ваксина, след като вече от доста места се чува, че има почти сигурно действие, част от ваксините, които ни представяха до сега, над 90%, над 95%. Ако трябва да вярваме на докладите на големите производители фармацевтични, вероятно да. Те твърдят, че са създали ваксината и само за това, че не са преминали необходимия етап от получване, ние не тръгва да се разпространява и да се ваксинира населението по света. Така че аз вярвам на науката, не мисля, че ни заблуждават. Твърде много фирми твърдят, че са направили вече ваксина и са на различен етап. Друг е въпросът на как ще се отговори на този въпрос. Ваксината какво ще прави? Ще прави така, че аз няма да се заразявам, ще постигнем такова нещо или ще постигнем факта, че дори да се заразя, няма да боледувам, да стигам до тежко заболяване. Има голямо значение това, защото в един вариант ще бъде, няма да спира разпространението на вируса, просто няма да бъде вече толкова страшен, а в другия вариант просто ще спре разпространението на коронавирус сред популацията на човечеството. Да ви попитаме за лекарствата. Достатъчно ли са според вас в аптечната мрежа и болниците? За болниците би трябвало менеджерите на болниците. На някоя болница не достигат, на друга не достигат. Зависи от сключените договори с доставчици, кой ти е доставчика и как управляваш лекарство потреблението в самото лечебно заведение. За търговската мрежа със сигурност има проблеми в тази ситуация, защото те имат няколко причини. Неравномерно разпределение на аптечната мрежа в страната, неравномерно разпределение на доставките до аптеките. Имаме сигнали, че
самите складове на Евдоро потенцират някои аптеки, на някои доставят, на други не доставят отдадени дефицитни медикаменти. И затова ставаме свидетели на този факт. Търговците на Едро и вносителите твърдят, че на територията на страната има достатъчно, а в аптеките твърдят, че някои аптеки твърдят, че нямат отдадени препарати. Но аз смятам, че това е нормално явление за условията на епидемия. Няма как. Винаги ще има недостиг на даден медикамент в условията, в които има голямо търсене. Имаме и въпроси за вас. Имаме няколко минути до края на разговора като специалист ушина с гърло. Появи се информация, че шум в ушите или частична загуба на слуха също могат да са симптоми за COVID-19. Има ли доказателства за това? Нека не добавяме чак толкова. Вероятно, при някои хора по този начин се изразява носителството на вируса, но няма толкова много доказателства, за да добавим и тези симптоми към съмнителните за коронавирус, защото шум в ушите се предизвика по много причини. Самия шум в ушите е нещо неизяснено от науката. Самите ние като ушни носи гърло специалисти нямаме обяснение в много от случаите защо се е появил шума в ушите в едното или в другото ухо. Нека не сугестираме хората с още допълнителни наблюдения върху себе си. Нещо по вашата специалност. Често ли специалисти от уши, нос, гърло откриват случаи на COVID? Със сигурност специалисти по уши, нос и гърло са и тези, които не само откриват често, ами често се заразяват, защото имат много близък контакт. Самия преглед уши, нос и гърло е такъв, че провежда се прегледа с много близък контакт с пациента. И ние диагностицираме точно такива състояния. Запушен нос, кашица, болки в гърлото, висока температура. Няма как. С такива симптоми няма да отидете първо на кардиолог или на ендокринолог. Ясно е, че ще посетите общо практикуващия си лекар или уши, нос и гърло. Те, вероятно, най-често откриват най-често пациенти са с подобни симптоми. Практикуващите там. По логична причина, те са безплатните лекари. А извън на COVID-пандемията, според вас, често ли се случва пациентите да игнорират такива симптоми? Например, нещо ми е запушено носа, обаче утре ще ми мине, или гърлото ми е зачервено, и това води ли до по-сериозни последици? Симптоми като често ми е запушено носа и шуми ми ухото са категорично пропускани в една спокойна обстановка. Хората викат утре, ето сега малко ми пищи ухото, ще ми мине, и в крайна сметка след 10 дни се оказва, че той има неврит на слуховия нерв, който е късно вече да бъде повлиян медикаментозно, защото не му обърна внимание. Ние по тая тема имаме този феномен. Ако се събудиш с едното око не виждаш, веднага ще отидеш на лекар. Но ако се събудиш и ти е запушена едната нозда, ще решиш, че вероятно ще ти мине и няма да бързаш да посетиш лекар. Може би за финал посланието трябва да бъде, че трябва повече да се грижим за здравето и да наистина... Без да се страхуваме, трябва да се наблюдаваме. Много ви благодарим за това гостуване в Healthy Mind. Благодаря ви и аз. Благодарим на доктор Иван Маджаров, председател на Българския лекарски съюз, за интересния разговор. Това беше Healthy Morning. Всичко за тази сутрин. Бъдете здрави и приятен ден.